Това е Янко. Нека той да каже какви болки има. Голема кръста. Най-редовно, когато клякам, изпитвам дискомфорт отзад. И ми е неудобно. Вечерта, като лягам, също имам дискомфорт и се чувствам неудобно, когато изпитвам такива проблеми. Много хора имат такива проблеми, но една от причините е тази. Когато се навеждат, покажи как се навеждаш. Да, не трябва да се навеждате така в никакъв случай. Трябва да приклякате и така да вдигате каквото искате да вземете от земята. Значи не така, Да, ами така. да. Точно така. А сега да направим масаж. При болки в кръста правим един лек, ето такъв масаж и работи и с енергия. Рейки терапия правя, за да може да се раздвижи енергията и за да спре да боли кръста. Кажи сега, как се чувстваш? Страхотно. Супер съм чувствам, енергичен, със сигурност болките в кръста отминаха. Корема, който ми дразнеше, също сега е много по-спокоен. Усещах някакви странни болки в рамото и тях ги изчистихме. И във врата със сигурност вече всичко е свободно, което е страхотно. Браво, много ти благодаря. Радвам се, че си добре. За колената имаше там в едното коляно малко проблем. Тук и той е добре, вече усещам го добре. То май като цяло аз навсякъде имах малко леки проблеми, но всичко вече е много по-добре. Чудесно, чудесно. Ако всичко това, което чухте, ви е харесало, последвайте ме.